И здравейте хора, аз съм Кинг Роби и това е епизод номер 3 от кариерата ни с Манчестър Юнайтед. Какво се случва днес? Имаме матч срещу отборът на Кристал Палас и след това започваме нашето приключение в Лига Европа срещу отборът на Твенте. Иначе това е класирането в английската висша лига след 4 изиграни матча. Намирам се на първа позиция с 10 точки, 4 победи, всъщност 4 матча, 3 победи и 1 равен. Да отиваме към първият матч, който е матч срещу отборът на Кристал Палас. И здравейте от Селхърст парк, стадионът на Кристал Палас, матч между отборите на Кристал Палас и Манчестър Юнайтед. Това е пети кръг от началото на английската висша лига. Намираме се на първата позиция и се надявам да вземем този матч, но да видим дали ще го направим. Разбира се, ето ги двата отбора. Виждам, това е Чалоба. Това мисля, че е бивш играч на Челси, който е капитан на Кристал Палас в този матч. Виждаме и бившият ни вратар Дин Хендерсън, който е играч на Кристал Палас. Тук виждаме и Хюс. Аз съм си цял титулярен състав. Виждаме Енкетия, който е бивш играч на Арсенал, който играе за Кристал Палас. Нека да видим какъв е техния състав. 5-2-3 схема, доста дефанзивно между другото. На вратата за орлите един Хендерсън, петима в отбрана, Мюнос, Гехи, Чалоба, Ричардс, двама в халфата линия Камара, Хюс, трима малко по-напред Енкетия, Хюс и Кавеци и напред е Доу. Нека да видим какъв е нашият състав, на какво съм се спрял аз. 4-3 схема за нас. Андре Онана на вратата, 4 в отбрана, Диого Далот, Матеас Делех, Мартинес и Люк Шоу. Трима в халфата линия Каземиро, Коби Мено и Бруно Фернандес и тримата в предни позиции за моя отбор Амад Диало, Гарначо и Маркъс Рашфорд. Нека да започваме. Сега първа атака за отборът на Кристал Палас. Енкетия, стреля Енкетия, първи изстрел в този матч. 6 минута на матча, Енкетия с доста слаб изстрел. Люк Шоу сега, Гарначо тръгна, това ли е възможността за нас да открием резултата? Гарначо навлиза в наказателното поле, Рашфорд остава непокрит! Какво спасяване там на Дин Хендерсън в 10-та минута на матча, страхотна възможност за нас и Рашфорд пропусна към Гарначо, много е бърз Гарначо, вече може и да центрира Гарначо, ето го центрирането. Бруно Фернандес сега страхотна възможност, изстрел на Бруно Фернандес, какъв пропуск там от португалеца. Хюс подава към Доуен, Енкетия може и да стреля. Какво спасяване там на Андре Онана в 31-та минута на матча. Сега атака за Кристал Палас, Хартман с топката. Ето го центрирането, това ли възможността за Кристал Палас и греда в 39-та минута на матча. Каква греда? Там Енкетия стреля с левият крак. Андре Онана нямаше никаква възможност да спре тази топка. И късмет за червените дяволи. И на полувремето ще направя малко промени, които да ми донесат успех, разбира се. Мануел Угарте влиза в игра на мястото на Каземиро и това е единствената промяна, която правя за това второ полувреме. Сега Диого Далот с топката, Амад Диало е на крилото, получава топката, Амад Диало навлиза. Много е опасен там Амад Диало, подава към Диого Далот, Бруно Фернандес може и да стреля капитана, изстрел и 1-0 за Манчестър Юнайтед. Страхотен гол там от Бруно Фернандес, 49-та минута на матча. Буквално с първата си атака за второто полувреме червените дяволи излизат напред в резултата. Там никой не блокира Бруно Фернандес, много странно защитниците на Кристал Палас. Нека видим още веднъж тази атака. Ето го Бруно Фернандес, защитниците нищо не направиха, абсолютно нищо. Изчака го там Чалоба, което беше много грешно. Ето го Бруно Фернандес и какво се случи там? Никой не влезе на капитана на Юнайтед, който се възползва и вкара тази невероятна топалка. Просто нямаше никакъв шанс Дин Хендерсън. Манчестър Юнайтед излизат напред в резултата в 49-та минута на матча, благодарение на Бруно Фернандес. Угарте там отнема топката, браво на Угарте, пас към Рашфорд, Рашфорд може да намери вече Амад Диало, страхотен пас към Бруно Фернандес, може и да стреля Бруно Фернандес. Какво спасяване там на Дин Хендерсън и резултата някак си остава 1-0 за Юнайтед. Угарте може и да стреля Угарте, спасяване. И сега за атака за Кристал Палас. Хартман, топката му е отнета. Коби Мейно, това е Амад Диало, може да подаде към Рашфорд. Това ли е възможността за червените дяволи? Рашфорд, Гарначо, видим какво ще измисли Гарначо, спира се. Люк Шоу може и да подаде вече. Ето го и Бруно Фернандес към Коби Мейно, това е Амад Диало, който стреля! Страхотно спасяване в 75-та минута на матча и ъглов удар за червените дяволи.
Контратака за червените дяволи. Мейсън Маунт подава към Маркъс Рашфорд. Амад Диало там е непокрит. Амад Диало получава. Това ли е възможността за Ман Юнайтед да приключат всичко? Амад Диало стреля. Бруно Фернандес добавката. И 2-0 за червените дяволи в 92-та минута на матча. Бруно Фернандес е герой в този матч за червените дяволи. Разбира се, кой не е освен капитана, който се намира в невероятна форма от началото на сезона. Бруно Фернандес 2 гола в този матч. Кризисни моменти за нас последните мигове, но тази контратака ни показва, че червените дяволи са супер опасни. Когато става въпрос за контратака, изстрела на Амад Диало срещна ръцете на Дин Хендерсън, но след това при добавката Бруно Фернандес нямаше никакъв проблем да вкара за резултат 2-0. Ето го капитана на Юнайтед, Бруно Фернандес, в невероятна форма е португалец, 92 минута на матча, страхотно. И това е краят на матча, разбира се. Буквално в последния възможен момент червените дяволи правят резултата 2-0. И край на този матч, това ни беше пети матч от началото на английската висша лига, това ни е четвърта победа. Все още нямаме загуба, което е супер, труден матч за нас тук на Селхърст парк, но ето го героя, Бруно Фернандес, който е капитан. Бърза ретроспекция, разбира се, на този матч, играхме доста добре, контролирахме играта през целият матч. И в крайна сметка две попадения решиха този матч през второто полувреме. Второто полувреме Бруно Фернандес е герой и в крайна сметка от Селхърст парк Манчестър Юнайтед побеждават с 2-0 и взимат 3 точки. Ето го и класирането след матча срещу отборът на Кристал Палас. Намираме се на първата позиция с 13 точки. Ливърпул са зад нас, Астън Вила, Нюкасъл, Ман Сити, Тотнъм. 5 матча, 4 победи, 1 равен. Доста добре, ако трябва да бъда честен. И сега трябва да отидем към следващия матч, който е матч от Лига Европа, разбира се. Това между другото е първи матч от началото на сезона в Лига Европа. Матч срещу отборът на Твенте. Да се мятаме към този матч. И здравейте от Олд Трафорд. Първи матч от груповата фаза на Лига Европа. Матч между отборите на Манчестър Юнайтед и Твенте. Интересен матч тук на Олд Трафорд, но със сигурност трябва да го спечелим, разбира се, този матч. Дали ще успеем да го спечелим, всичко си зависи от нас. Ние сме фаворити, разбира се. Леки корекции в състава, разбира се, всеки трябва да играе, да почива. И нека да видим какви са двата състава. Първо този на Манчестър Юнайтед, схема 4-3-3 за нас. На вратата Андре Онана, Мартинес, Магуайер, Далот, Маздрауи. Трима в средата на терена, Ериксен и Коби Мейно, Бруно Фернандес малко по-напред, Антони, Хойлунд и Амад Диало. Това е състава, леки промени, Магуайер влиза, Ериксен също така, пак ви казвам, Антони и Хойлунд. Това е снимка за нашият отбор, разбира се. И подава към Хойлунд, добра възможност за червените дяволи. Хойлунд, това е Мартинес, който се е включил в предни позиции. Ето го и Антони, навлиза Антони. Антони, да видим какво ще измисли, подава към Диого Дало. Бруно Фернандес може и да стреля португалеца. Какъв изстрел там от Бруно Фернандес. На коса мина топката. Нека да видим отново. Ето го изстрела на Бруно Фернандес, който отбеляза 2 гола в предния матч. Доста близо мина топката, но в крайна сметка не успя да вкара. Коби Мейно подава към Хойлунд. Хойлунд към Маздрауи. Това е Амад Диало. Добре разиграхме там. Амад Диало сега. Да видим. Амад Диало. Какъв пас там към Маздрауи. Маздрауи. Отново Амад Диало. Това ли е възможността? Хойлунд там. Страхотна възможност. Хойлунд. Добър изстрел там в 32-та минута на матча. Нека да видим отново повторението. Добре се обърна Хойлунд и изстрелът му бе неточен, но доста близо мина там покрай вратата. Сега това ли е възможността за Твенте? Там Хари Магуайер беше преодолян. Това ли е възможността? Изстрел 1-0 за Твенте. 39-та минута на матча. Хари Магуайер беше преодолян доста налепо в 39-та минута на матча и неочакван резултат на Олд Трафорд, разбира се. Твенте повеждат с 1-0. Андре Онана нямаше какво да направи тук. Нека видим отново атаката. Хари Магуайер беше преодолян. 1-2 бързи паса и Андре Онана беше оставен на очи в очи с нападателя на Твенте. Стрелят там от непосредствена близост и резултатът е 1-0 5 минути преди края на първото полувреме. Това е Антони. Много е бърз Антони. Браво на Антони. Добре се справя там. Хойлунд там връща атаката много назад и това е края на първото полувреме. Твенте водят с резултат 1-0 на Олд Трафорд, което е малко скандално. Но нека да видим какво ще се случи през второто полувреме.
Преди да отидем към второто полувреме на матча, трябва да направя малко промени. Разбира се, кои влизат в игра? Мейсън Маунт трябва да влезе в игра на място на Амад Диало. Също така Андер Ерера влиза на място на Коби Мейно. И нека да отидем към второто полувреме на матча. Антони към Маздрауи, добра възможност там за червените дяволи. Ето го и Антони подава към Хойло, добре разиграха Бруно Фернандес с левият крак. И стрелът му беше доста добър и спасяването беше още по-добро. Нека да видим, топката е отнета там в средата на терена. Ериксен, това е Бруно Фернандес. Да видим какво ще измисли Бруно Фернандес към Антони. Страхотна възможност за червените дяволи, Антони стреля. Какъв пропуск там на Антони в 57-та минута на матча. Страхотен пропуск там на Антони. И 64-та минута на матча. Страхотна възможност за Твенте да направят резултата 2-0. Ще го направят ли? Изстрел. И Андре Онана се намесва. Използват. Не. Топката е отнета. Диого Дало с топката. Мейсън Маунт. Да видим. Мейсън Маунт. Браво. Диого Дало сега. Това ли е възможността? Червените дяволи се върнат в матча. Диого Дало навлиза. Това ли е възможността? Изстрел. Какъв неточен изстрел там от Расмус Хойлунд, 73-та минута на матча. Още промени правим. Маркъс Рашфорд ще влезе в игра. Също така Гарначо влиза в игра. И другата промяна, която правим, разбира се, е Мануел Угарте на мястото на Кристиан Ериксен. Андер Ерера към Гарначо. Гарначо към Маздрауи. Това ли е възможността за нас? Сам срещу вратаря. Изстрел. Майко, какъв пропуск там на Маздрауи. Ето го и нашия треньор, резервите, които не могат да повярват какъв беше този пропуск. Това е Маркъс Рашфорд, подава към Диого Дало. Диого Дало връща топката назад. Угарте. Добре разиграха там. Диого Дало, навлиза Диого Дало. Бруно Фернандес, може и да стреля Фернандес. И отново спасяване там от вратарят на Твенте. И тук ще има корнер за червените дяволи. Бруно Фернандес е за топката. Ето го центрирането към Диого Дало. Топката е на изчистена за грешен пас на Диого Дало. И това ли е края за червените дяволи? Там грешка! Бруно Фернандес. Мейсън Маунт е сам. Подава там. Ето го Мейсън Маунт. Страхотна възможност за червените дяволи. И Мейсън Маунт навлиза и стреля. Маздрауи е с топката. 92 минута на матча. Последна възможност за червените дяволи. Бруно Фернандес може и да стреля. Подава към Диого Дало. Мейсън Маунт. Да видим какво ще измисли Мейсън Маунт. Навлиза. Стреля Мейсън Маунт. И топката излиза в аут. И това беше последната възможност за червените дяволи. Загубиха този матч в края. Много пропуски за Манчестър Юнайтед през този матч. Твенте с доста голям късмет в този матч. Вкараха през първото полувреме и след това паркираха буса. Никой не е виновен, червените дяволи, че изпуснаха толкова много положения. В крайна сметка има и такива матчове. Това между другото е първа загуба за нас от началото на тази кариера. Добре, че не идва в Висшата лига, а идва в Лига Европа. Там винаги може да поправим нещата, но в крайна сметка от Олд Трафорд Манчестър Юнайтед губи с резултат 1-0 от Твенте и губи 3 точки. И хора, това беше краят на този епизод. Радвам се, че отново бяхме заедно. Какво се случи днес? Победихме отборът на Кристал Палас 2-0 и следващия матч го загубихме от Твенте с резултат 1-0. Какво ви очаква в следващия епизод? Матч срещу отборът на Тотнъм във Висшата лига. И след това имаме матч срещу отборът на Порто. Много тегъв епизод ни очаква, но наистина ще бъде доста интересно. Нека да видим отново в английската Висша лига какво се случва. Отиваме на Централ, разбира се в офис. Да видим на кое място сме. На първата позиция сме в Висшата лига с 13 точки. Гонени сме от Ливърпул и Манчестър Сити. Но в следващия епизод сме срещу Тотнъм и Порто. Така че хора, наистина давайте ми съвети за кариерата, колко дълги епизоди искате да гледате, по колко мача искате да гледате на епизод, разбира се. Харесвайте тази кариера, подкрепяте ме супер много, когато харесвате видеята ми, коментирайте долу, чета всеки един коментар, хора, наистина супер много се радвам всеки един коментар, който е писан под мое видео, така че вие сте наред, хора, аз продължавам с кариерата, аз бях Кинг Роби и ще се видим в следващото видео.